Христос български език, колко е прекрасен, колко той е многолик. Е фин и ефирен, като розовото ни масло. Е гъст и наситен, като киселото ни мляко. Е твърд и железен, като рудата от недрата на земята. Е мек и нежен, като тъканите на становете от кросната. Е мъдър и древен, като тон от Орфеева лира. Е луд, млад, от вълшебен извор извира. Е сочен и сладък, като праскова лятна. Богат и блестящ е, като пара златна. Омайващ и подмладяващ, като руйно вино. Изкрящ и дълбок, като езеро рилско синьо. Нежен и мек, като хур каскаделя. Точен и ясен, като Божа повеля.